Повече от 50 души бяха обявени за изчезнали, докато японските спасители се опитват да достигнат до стотици хора, които все още са откъснати от помощ места. Три дни след опустошителното земетресение, причинило смъртта на най-малко 78 души. Докато продължава тръскавото издърване на оцелели, повече от дозина общини остават изолирани заради свлачища и блокирани пътища в централната част на Япония, където в понеделник се стана земетресението с магнитуд 7,5 по Рихтер. Повече по темата и за икономическите последици в Япония коментираме сега с Лидия Витанова, която е климатолог, инженер, еколог и автор на Климатека. Не включваме от Япония. Здравейте, госпожо Витанова. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители и честита нова година. Честита нова година и на вас. Госпожо Витанова, може ли да коментираме вече какви са икономическите последици от опустошителното земетресение, което разтърси Централна Япония в понеделник? Да, за съжаление, земетресението беше доста силно и аз като цифри не мога за момента да кажа какви са икономическите последици, но те са много големи. Както финансови, така и от гледна точка на пострадалите. Земетресението е едно от най-големите след 2011 година. Мога да кажа, може би 2011 година, когато беше едно от разрушителните катастрофални земетресения в източното част на Япония. Това е едно от най-големите в западната част, за съжаление. След земетресението в понеделник, в момента има ли опасност от следващи бедствия в Япония? Ами винаги има опасност от бедствия в Япония. Аз винаги съм казвала, че Япония е като една рулетка. Не знаем какво може да се случи във всеки един момент. Дори сега преди час, доколкото гледах информацията, имаше ново земетресение в Ишикава района. Доколкото се изпълням, около 3,9 магнитуд и 4 интензитет, което означава, че и до момента, от първи до сега, има над стотици трусове, последващи трусове. Така че винаги има риск за едно последващо земетресение. А какво е положението с цунами? Има ли опасност от цунами и какво казват властите там? Предприемат ли се някакви мерки за безопасност на гражданите? Да, когато беше земетресението на 1 януари, тук в Япония, Японската метеорологична агенция има система, която може да предупреждава всички граждани да бъдат по-добре информирани. И съответно на момента имаше новина и съответно всеки можеше да види къде се очаква да бъде цунамито, колко метра и съответно къде е най-силно като височина. Така че хората бяха евакуирани в този момент, бяха взети всички превантивни мерки. Така че за момент няма опасност от цунами, но разбира се, когато има много голямо земетресение, което е в близост до океана или в океана, винаги има риск от цунами. Тъй като все още продължават спасителните операции, издирването на хора, може ли обаче да кажем какво е състоянието в момента на Централна Япония и кога ще започне възстановяването? Ами, аз като експерт не бих могла да кажа точно какви са щетите, защото и до момента се откриват жертви, до момента доста има разрушени като и жилища, и къщи, но ако направя една съпоставка с земетресението, което беше катастрофалното земетресение в 2011 година, мога да кажа, че от това земетресение 2011 година и до момента Япония и всички бедстващи райони и до момента се възстановяват. Което означава, че това според мен от тук нататък години напред ще трябва да може инфраструктурата и съответно хората да се върнат в домовете и да се възстановят тяхните къщи, жилища, инфраструктура, градове, пътища, както е било преди това. Каква е съпричастността в японското общество по време на криза? Какви са вашите наблюдения?
Аз съм изключително впечатлена от японската съпричастност и от мисленето на японците, особено в такива кризисни ситуации, в бедствия. Смятам, че трябва да се учим от тях, защото те са изключително смирени, изключително толерантни и дисциплинирани. Тоест, когато имаме природно бедствие или примерно някакъв инцидент, те абсолютно според, това е мое лично мнение, запазва самообладание и съответно винаги са слушали инструкциите, които се задават съответно от метеорологична агенция или от друга институция. Тук в Япония е много интересно и важно да кажа, че има доста тоест механизъм, в който да може да се следят всички природни бедствия, да бъдат гражданите информирани, съответно не само за земетресени и цунами, съответно за тайфуни и за друг тип природни бедствия, което е изключително важно и което може да спаси много човешки животи. Каква беше информираността в момента, когато се случи това земетресение в понеделник? Вие казвате, че имат много добра система, но как работи тя и как биват осведомявани гражданите след като е настъпило вече природното бедствие? Специално за земетресенията в Япония има специална система, която да може да алармира около, зависи, може би 5 секунди, зависимо си, разбира се, от епицентъра, къде се намира. Примерно в случая за 1 януари, ние имахме възможността около 5 секунди да реагираме преди земетресението, т.е. имахме съобщение на всички смартфони, че има земетресение, което е с много висок магнитуд. Т.е. ние знаехме, че това земетресение ще се случи, просто трябваше да бъдем да реагираме възможно най-бързо. Така че това е жизненно важно, т.е. всеки един от гражданите, които се намира около този епицентър, е бил осведомен за съответно за магнитуда и района на земетресението. А как се действа, когато имаш само 5 секунди да реагираш? Зависи от човек. По принцип 5 секунди могат да бъдат достатъчни да спасят живот. Но, за съжаление, когато земетресенията са през нощта, това е доста голям проблем, защото реакцията на човек е по-различна. А за 5 секунди могат да бъдат жизненно важни. Така че, когато има една добра подготовка, когато има едно самообладание и ясната представа кое е важно и как може да се спасиш, смятам, че 5 секунди могат да бъдат жизненно важни. Дори и малко да звучат. Тъй като земетресението е изключително силно, но както и вие коментирахте, Япония е държава, която често става жертва именно на такива природни бедствия. Има ли някаква особеност в архитектурата и строителството там, така че да бъде една идея по-устойчиво или няма такъв вариант? Винаги се работи в Япония за една идея по-устойчиво. Винаги се търсят най-новите технологии от не само архитектурен тип, а въобще и като инфраструктура. Така че аз смятам, че се работи по това да има една идея по-устойчивост. От гледна точка на материали, от гледна точка на конструкция. Знае се, че в Япония повечето от новите сгради, те са пригодени да издържат на много високи, т.е. силни земетресения, но разбира се, срещу природата ние не може да се борим. Както виждате, когато има земетресение с цунами или примерно с опожаряване, има неща, които ние не можем да преборим. По какъв начин японското общество реагира на форс-мажорни обстоятелства? Ами аз смятам, че първо има много добра осведоменост, което е много важно. Това е на първо място. Когато има осведоменост, тогава ние можем да разберем как да реагираме и какво да направим в даден определен момент. Трябва да имаме точна реакция. Съответно, когато имаме тази осведоменост и дисциплина, да може да следваме всички инструкции, които са необходими и жизненно важни, смятам, че това е най-важното, което може да спаси един човешки живот. Така че в Япония е доказала, че не само с това земетресение, и с други природни бедствия и инциденти, а с спокойствие и дисциплинираност
и съответно, разбира се, много добра осведоменост и информираност, може да се спасат много човешки животи. По какъв начин медиите реагират и отразяват такъв тип събития в Япония? Ами, постоянно има отразяване, има доста лайв камери в момента. Аз дори гледах в какво е състоянието в момента в Ишикава префектурата, т.е. района, как в момента, каква е инфраструктурата. Т.е. има постоянно новини, които да показват колко са, в смисъл, за съжаление, жертвите, дали са открити нови, съответно, хора, какво е състоянието на инфраструктурата и къщите. Общо взето, новините са постоянно. Има ли информация за това по какъв начин това бедствие ще повлияе на развитието на икономиката през тази година и най-вече на сектор за туризъм? Ами, според мен, рано да се каже, защото все още Япония се възстановява, този район се възстановява, все още има доста следващи трусове. Смятам, че доста време ще е необходимо да се възстановява този район, но не смятам, че като цяло Япония, защото Япония е доста голям остров, би се отразило на цялостно върху икономиката. Като от северната част до южната част. Но специално за този район, той може би години напред и ще е необходимо да се възстановява. Този район привлича ли голям брой туристи, говорим принципно, и дали ще пострада туризма именно заради щетите там? Ами, туризма по принцип е привлечен най-вече в големите градове. Не мога да кажа, че той е от най-туристическите райони, но смятам, че доста туристи харесват различни видове градове. Не е необходимо да бъдат само централните градове, така че със сигурност ще се отрази и върху туризма, както и върху инфраструктурата. Колко далеч се намира вашият район от засегнатия и по какъв начин беше усетено земетресението и последващите следствия след него при вас? Аз се намирам в момента на източната част в Япония. Земетресението е било в западната част, като мога да кажа от над 700-800 км, ако грубо не греша, примерно около 8 часа шофиране. Земетресението се усети доста в района, тъй като аз се намирам близо до Токио в района. Като това, което аз споменах, че при нас също имаше чрез смартфоните, системата, която работи за предупреждение, ние също получихме подобна аларма, която съответно ни показа, че някъде има много силно земетресение. Така че ние също усетихме доста това земетресение. Какви бяха действията на японските власти веднага след земетресението? Веднага беше обявено какво се случва. Тоест, това, което аз споменах, че японските власти веднага на момента реагираха. Но тук е много важно, пак споменавам, че без помощта на метеорологични агенции, на други изследователски институции, които да покажат каква е моментната обстановка, а без тяхна намеса и помощ би било много трудно да се ориентираме какво се случва в дадената ситуация. Така че благодарение на тази информираност, мерките, които бяха взети, бяха доста бързи и ефективни. Имаше доста от много места в Япония, които се опитаха и т.е. бяха съпричастни с провизии, с доставки, за да могат да подпомогнат на бедстващите райони за по-бързо възстановяване от трагичната земетресение и цунами. Колко бързо се организират именно организациите, които подпомагат бедстващите хора с храна и с друг тип материали? Колко бързо имат възможност да реагират и да им се помогне? Аз смятам, че мигновено, смятам, че на момента доста организации откликнаха и по принцип в такива ситуации цялата страна един вид подпомага даден бедстващ район, тъй като в Япония това такова бедствие, не само като земетресения, а и цунами и тайфуни, те са ежегодни и хората имат доста добра подготовка и знания за това как могат да реагират. Много ви благодаря за включването.
Благодаря и аз. Лидия Витанова, автор в Климатека, климатолог и инженер-еколог. Нея включихме от Япония, за да ни разкаже за какво е в момента положението там след опустошителното земетресение, състояло се на 1 януари.